Здравейте хора, сега ще снимам клип, на който играя Dream League, Soccer 16, 2016. Не съм много добър, ето вижте, само имам Пеле, добрите ми са Пеле и Карди и най-накрая, схемата, и най-накрая Евра, който си го купих днеска. Много съм слаб, защото се свалих скоро, но на друг аккаунт съм много добър, всички ми са добри и тук искам и таланци и такива дете играят от италиански отбори, разбира се. Защото Италия са слабички без на Ювентус, на Рома, нали, сещате се. Няма да си купувам, защото все пак имам много малко пари. Сега играя с сега ще играя с целият отбор на Реал Мадрид. Аз едва си купих, днеска си купих днеска си купих третия добър играч. Надявам се да спечеля. Това Марсело ми взима. Марсело само. Това много добър. Наскоро. Мачът, де съм гледал, се представя много добре. Но не мога да го достигна. Това е лошото. Играят Роналдо, Бел, тея. Не мога да ги достигна. Иначе нищо, че се сложил на грешни места играчите. Марсело може да ме настигне. Прави го, но... Да, прави го и ми отнемат, но е честят в тъчи. Аз не знам защо. Сега... Ицко, Роналдо. Бензема е това май. Или пък Модрич. Не се гледа хубаво, но... Сега ми караха! Сега ми карва Мурата. Сега точно. Началото на матча в 22-та минута точно. Евра сега дано да я вземе и да подаде на карти примерно, но не го прави с пащата, за да преминат Евра и много дълги защитници. И това е тъч за тях. Сега Пеле какво направи само? Измами двама. Най-накрая сам също вратаря пропусна. Трябва сега на бързичко да вкарам 2 гола. Защото тук са много бързо минават минутите. Ето само погледнете колко бързо. 3 секунди някъде са за една минута тук. Наши истински 3 секунди са 1 минута тук. Защо точно? Май трябва да се прекъсвам. Къждата беше моят спасител. И сега свършва. Да. Тайм. 1-0 падам. Мурата ми вкара. Много лош момент, точно когато аз по принцип си ги вкарвам на мачове. Началото на мача, 22-та минута. Тони Крос май
или пък Модрич. Подава за Иско и тук той обаче не внимава. Пеле сега прави грешка. Не! О, не знам какво. Как? Спасих се. Очакната игра. Но да уравня поне. Да не падам така. Може да е отново добър отбор, но аз не съм свикнал да падам. Така че сега добра възможност, но лошо центриране. Пеле, само каква засада. Много 6 минути остават, трябва сега сам напред. Давам. Вече не го правих до сега, но всеки шанс може да е много хубав. Не, май това ще е края на матча. Последна атака Марсел сега ми я взима. Не мога да се взема. Това ще бъде най-края. Не! Съжалявам, хора, но паднах. Ще изиграя още един матч. Няма така. Заради вас, хора. Защото не искам точно пред вас да падам. Така, както никога до сега не съм го правил. Един път, когато играх също пълен отбор на Барселона. Обаче. Тук ми спадат понякога много силни, като пълен отбор на Барселона. Един от такива. И са на Реал Мадрид. Но това не ме спира да ги бия. Бил съм отбора на Барселона 2 пъти с по 2-0. И веднъж с по 1. 3 пъти съм ги бил на Реал Мадрид. Сега паднах и още 3 пъти пак, но с по 1-0. Не 2 пъти 2-0 и след това веднъж. Аз тук съм се записал, защото много хубавите неща си ги записвам. Шегувам се, бе. Нищо не си записвам. Сега да обърнем внимание на матча. О, не. Контузиха ми Мауро Икарди, но заради това ще имам дуспа. Пеле сега ще изпълнява. Пеле изпълнява дуспа и я вкарва. Какво само направи Пеле в този момент? Сега чакайте. Трябва да се извади Икарди. Което е много лошо. Добре, сега ще трябва да ми би ъгловите. Ще играя така, с той Пуйо. Много трудно за произнасяне. Слаб е, но трябва да запазя с тази схема, защото е най-добрата за момента. Мога да играя само с един нападател и той да ми е... Не мога да играя просто с един нападател. Няма как да си прави пащата в предни позиции. По-хубаво, отколкото Пеле да играе с Сито. Сега. Жълт картон, браво. На съдята. Това е...
искам да играя поне с нападател. Няма как. Този матч ми контузиха двата. Сега Евра ще... Погледнете само какво правя тук. Слагам си Евра нападател. Но така е. Щом нямам нито един добър. Само Евра да е, но той е защита. И да го погледнете го само Евра с този Пуйо. Искам да вкара един гол сега. Много ще се радвам, защото аз тогава не съм имал гол на защитник. Добре, сега не да стигнем до топката. Но има сега. Пуйо! Ето за това само. Натискам шута. Той изкарва на някъде, където она работа ми гледа. Сега е вра. Ама защо бе? Защо ми бъгна? Няма как да ги бие само 1-0, те слабаци. Мога да ги бия с 5-0 хора, но ако съм с моя отбор. 10-0 мога. Който е много добър. Не, нямам батерия, но ще се продължа само клипа. След най-много 5 минути ще свършвам. Най-много даже 3. Аз не обичам много да правя такива дълги клипове, но сега трябваше, защото на този матч паднах. И сещате се. Не си седиш на мястото. Евра засада. С закъснение на съдята на засада. С малко закъснението. Пазевра. И това само. На празна врата. Това никога не съм го правил, хора. Това никога не съм си правил. Извинете за лошото клипче, което все пак ще окача, защото не знам защо. Извинете за лошото клипче, за тези лоши постъпки мои. Сега Евра не си е на мястото от този път. Един на 0 бих. Надявам се да ви е харесало. И ако го гледате, сложете един лайк или абонат. И до скоро!